Здравейте, приятели! Днес ще правим един трик. За целта ще ни трябва една чашка и няколко листчета тоалетна хартия. Така, за целта ще трябва да напълним чашата с вода, след което да поставим тоалетната хартия отгоре, така че да не пролее водата. Така, време е да сипвам. И сега виждате, че се пълни и тя се напълни догоре. Сега слагаме тоалетната хартия. Първата вече е изхабена. Втората и третата. За всеки случай ще взема още малко. Така, взех още малко, понеже кой знае какво ще стане. И вече можем да пролеем след 3, 2, 1. Какво стана? Ако искате още такива видеа, абонирайте се и харесайте. Чао!